въвеждат възможността личните лекари да изписват безплатни лекарства на COVID-болни. Откриха музикалните дни професор Недялка Симеонова. Агнешка Чорба с гъби по тетевенски раздадоха благотворително в Райново. На 22 октомври добър вечер с новините на ITV. Между 20 и 120 лева може да струва домашното лечение на болен от коронавирус. Това съобщи общо практикуващият лекар доктор Николай Колев. За пациентите, които са се прегледали в COVID-зона, част от медикаментите може да са безплатни. Към момента това не важи за хората, диагностицирани от личен лекар. Днес заместник здравния министър доктор Александър Златанов съобщи, че ще бъде въведена възможност и джипитата да изписват безплатни лекарства. Лечението на пациент с COVID е строго индивидуално. Сам по себе си вируса се лекува симптоматично. Изписват се различни хранителни добавки, температуропонижаващи и други медикаменти. Водещото за всеки лекар обаче е да следи внимателно пациентите с коронавирус заради продължителността на инфекцията. Много е относително, както всяко нещо в медицината, защото знаем, че човешкият организъм е нещо, което реагира изключително така. Сам по себе се различно на един дразнител, както е заболяването, така и при коронавирусната инфекция. Лечението може да варира, грубо казано, от 20 до 120 лева. Говорим за лечение в дома при обичайна ситуация. За хора, които посещават така наречените COVID-зони, част от медикаментите са безплатни. Става въпрос само за три групи медикаменти. Въпреки това, зоните не обхващат всички пациенти и голяма част от тях продължават да търсят помощ от личния си лекар. COVID-зоните на този етап не могат да обхванат така, както трябва страната. Те са изключително малко на брой. Трябва да отговорим, че системата на доболничната помощ и обслужването на пациенти с коронавирус, на леки и средно тежки пациенти, говорейки за цялата страна, се поема от общо практикуващите лекари. Днес от Министерството на здравеопазването съобщиха, че ще дават възможност на личните лекари също да изписват безплатни медикаменти за COVID. Решението е взето след заседание на надзорния съвет, а от мярката ще могат да се възползват само здравно осигурени пациенти. Категорично нямаме такава информация. Нека да видим наредбата и методиката, която ще бъде предложена от Националната здравноосигурителна каса и ще можем да я коментираме. Така, те първа се очаква да стане ясно как личните лекари ще могат да изписват безплатни лекарства за COVID-болни, както и за кои медикаменти става въпрос. Не е ясно и от кога реално това ще влезе в сила, защото заповед все още не е сведена до общо практикуващите лекари в страната. 95 са новите случаи на COVID-19, регистрирани в Хасковско за последното денонощие. Петима души са починали, като един от тях е бил без придружаващи заболявания. Сред позитивните са 4 ученици от Димитровградски училища. Под карантина са 50 ученици. 142 дози ваксини са поставени само за ден в Смолянско след въвеждането на новите мерки. За сравнение, през цялата предишна седмица вакцинираните бяха едва 210. Какво възпираше смолянчани, разказват кореспондентите ни. През последните седмици в Смолян се носеха слухове за тежко болни или починали от COVID, въпреки поставената ваксина. Мита разбива доктор Юлия Лазарова, която работи в COVID-отделението на Смолянската болница. Имаме единични случаи, вакцинирани сме имали. И при тях заболяването протече по-леко, отколкото при невакцинираните. Починал нямаме вакциниран. Според специалистите от регионалната здравна инспекция, които следят заболеемостта, средно между 5 и 10% на вакцинирани, които са се заразили. Става въпроси за двете ваксини, които най-масово бяха прилагани до сега, AstraZeneca и Pfizer. И при двете ваксини има пробив, но като че ли в последните случаи ми се струва повече са хората с AstraZeneca, които са вакцинирани, и това до някъде кореспондира с литературните данни,
че този вид ваксина е по-ниско ефективна спрямо Делта варианта, който е масовия. В момента масово се предпочита ваксината на Pfizer и еднодозовата Janssen заради зеления сертификат. Трябва да се вакцинират не само заради въведените мерки и изискването от сертификат. Трябва да повярват, че ваксината не пречи, тя предпазва, нали, не дава 100% гаранция от разболяване, но много по-леко преминава заболяването при ваксинираните. За ден след въвеждането на мерките, поставените първи дози ваксини в Смолянско са 142. В РЗИ продължават да работят така наречените зелени коридори, а отворени имунизационни кабинети ще има в събота в болницата в Девин и в неделя отново в РЗИ Смолян. Поне до понеделник заведенията в Смолян остават отворени, дори и да не са спазили новите мерки за зелен сертификат. До тогава е отложено налагането на глоби. Проверка на нашия екип установи, че ресторантите и кафенетата в града работят, но половината от тях са празни. Топлият есенен ден оживи пешеходната зона в стария център на Смолян. Проверката ни показа, че заведенията в района работят, но половината от тях са празни. Здравейте, работите ли? В това заведение ни отказаха коментар пред камера. В друго, откритото пространство беше почти пълно с клиенти. Какво мислите за зелените сертификати и как ще работите в тия условия? Ще работим много трудно в тези условия. Мисля, че това ще убие този бизнес. Много малка част от населението в България е вакцинирано. В този район е вакцинирано. Клиенти няма да има. Това е поредното убийство на малкия бизнес. А в това заведение още днес масите бяха празни. Днес си пускаме всякакви хора, обаче няма никой в момента, както виждате. Хората са се оплашили? Ами да, оплашиха се с зелените сертификати и така. Не иска да се вакцинират. Нормално да няма никой. От понеделник ще видим какво ще е. А вие вакцинирахте ли се? Ами днес ми предстои на мен. Да. За да запазите работата? Да, да, точно за това. Иначе и аз не искам. Хотелите също работят. Заети в бранша споделиха обаче, че за пореден път са поставени в нокдаун, защото дори в заповедта на министъра хотелите да не са изрично упоменати и да приемат гост без сертификат, то той ще може да влезе в ресторанта само с зелен сертификат. А как ще стоят нещата в понеделник, когато влизат в сила и глобите за неспазване на мерките, предстои да видим. Хасковският общински съвет единодушно даде зелена светлина на ремонта на Хасковската специализирана болница за лечение на пневмофтизиатрични заболявания. Това стана на извънредно заседание, онлайн заседание, което се проведе днес. Средствата за ремонт на лечебното заведение са отпуснати след спечелен проект към Министерството на здравеопазването. Първа точка на днешното извънредно заседание от разстояние на Общинския съвет бе местния парламент да даде съгласие за ремонт на сградата на Хасковския бивш тубдиспансер. В болницата се лекуват пациенти с COVID-19. Дейностите трябва да се извършат с малко над 244 000 лева, отпуснати по процедура мерки за справяне с пандемията. Предвижда се интериорен ремонт на стаите в специализираната болница. С 38 гласа за общинските съветници одобриха предстоящите дейности. Общинския съвет утвърди резултатите от конкурса за управител на туб диспансера. Доктор Калфов бе единствения кандидат и спечели конкурса. В докладната се предлагаше доктор Калфов да бъде освободен от отговорност, което притесни Маргарита Маркова. Искам да благодаря на доктор Калфов и да го поздравя за успешното управление и визия на болницата, за неговия професионализъм. Решенията, които трябва да вземем, са важни за развитието на болницата, но ме смущава факта, че в точка 2 от проекторешението предлагате господин Калфо да бъде освободен от отговорност като управител. В крайна сметка председателя на Общински съвет Таня Захариева предложи точката да отпадне и решението по нея да бъде взето след консултации на следващото заседание. Така предложението бе прието. Безплатни профилактични прегледи срещу рак на гърдата се провеждат до средата на месец ноември в Хасково. Инициативата е на Българската асоциация на хора с онкологични заболявания и в частност на Сдружението Хасково. Поводът е месец октомври, който е посветен на борбата с болестта. Добър ден, заповядайте. За преглед ли? Да. С удоволствие ще ви прегледаме, заповядайте.
Вече 20-та поредна година в Центъра за възстановяване, информация и консултиране на онкоболни в Хасково през октомври се провеждат профилактични прегледи за рак на гърдата. Една от пациентките днес бе Емилия Великова. 59-годишната жена е оперирана преди 4 години. Минала е през всички етапи на лечение. Всичко наред ли е сега? Наред, да. Как се чувствате? Добре. Всяка година ли правите или по-често такива профилактични прегледи? Да, всяка година. Прегледите на гърдите се извършват в четвъртък и петък от 10 до 13 часа в офиса на Сдружението за онкоболни, който се намира в сградата на малкия бизнес център. Днеска минаха много. Нямам представа, ама сигурно 40-50 жени са минали днеска. Днеска горе-долу. Много жени минават. И какво откривате? Какво е предпочитане? Масово мастопатия. Масово мастопатия. Има няколко жени с кистички. Консултациите се извършват след предварително записване по телефон. Тази година за първ път имаме спечелен проект, по който правим тези прегледи. Всяка година, октомври месец е месец на рак, за борба с рака на гърдата и ние си правим такива профилактични прегледи. Тази година съвпадна и с проекта, който е спечелен от Сдружението и двете работи ги съчетаваме. От началото на кампанията, която е стартирала преди седмица, до момента са прегледани близо 100 жени. Масово взеха да идват жените на преглед и интересното е, че тези, които вече са идвали минали години, се обаждат да питат ще има ли тази година и се връщат за пореден път на преглед. Това е радващо. От една страна, че ние се вършим добре работата и от друга страна, че самите жени проявяват отговорност към собственото си здраве. Инициативата ще продължи до средата на месец ноември. Откриха 46-те музикални дни професор Недялка Симеонова в Хасково. На церемония в Държавно куклен театър Иван Димов бе изтеглен и жребията за поредността на представянето на 26-те млади музиканти, които участват в международния конкурс за цигулари. 46-те музикални дни професор Недялка Симеонова бяха открити в театър Иван Димов от заместник-кметът на Хасково Мария Вълчева. Историята и музиката на невероятната Недялка Симеонова ви доведе тук при нас в Хасково, но аз съм убедена, че това няма да е единствения повод вие да се връщате в нашия град, защото знам, че всеки, който е бил част от тези музикални дни и е бил на тази сцена, става неизменно приятел на нашия град и приятел съответно на жителите, които са в нашия град. Председателят на журито, професор Йосиф Радионов, благодари на община Хасково, че в тази извънредно трудна обстановка успя да организира музикалният форум. Изключителна благодарност имаме към организаторите, администрацията на община Хасково. Забравих да изкажа благодарност още в самото начало, но да не бъда прекалено многословен. Това, което се прави, пак повтарям, в тежките условия, в които се намираме, които хич не са поощряващи изкуството, действително заслужава да се свали шапка на Хасково. Жребият за участието изтегли най-малкият участник, 6-годишният Чезър Молдован от Кишинев, Молдова. По силата на този жребий, именно Чезър откри конкурсната програма при най-малките цигулари. Започваме с първа група. И първият участник е Чезър Молдован. След като бе изтеглен жребия, за реда на участниците започна и същинската част на конкурсната програма. Първата музикална вечер ще завърши с концерт в читалище Заря на Камерен оркестър Хасково в партньорство с Симфонията Враца. Концерти ще има и следващите дни. Входът за всички събития е свободен. Проявите се организират съгласно заповедта на министъра на здравеопазването за въвеждане на противоепидемични мерки във връзка с пандемията от COVID-19, съобщават от общината. Изложба, посветена на 120 години от рождението на Недялка Симеонова, бе открита днес във фоето на Регионална библиотека Христо Смирненски. В
Проявата е част от програмата на община Хасково в рамките на музикалните дни професор Недялка Симеонова, които се провеждат от 22 до 24 октомври. Изложбата «Тя прослави България» включва 15 документални пана и 6 витрини за живота и творчеството на първата българска цигуларка-виртуоз със световна известност. Използвани са снимки и документи от дигиталната колекция на районна библиотека Христо Смирненски, фондовете на Централен държавен архив София, Държавен архив Хасково и Регионален исторически музей. Изложбата «Тя прослави България» е създадена по повод на два юбилея, които се навършват тази година. Първи юбилей е 120 години от рождението на Недялка Симеонова, а втори юбилей е 50 години от провеждането на първите музикални дни на нейно име в Хасково. В отделните витрини са подредени албуми, нотни издания, филми, книги и сборници за Недялка Симеонова, придружени с интересни цитати от тях и от автобиографичните бележки на самата цигуларка. Другото интересно свързано с изложбата е, че докато посетителите я разглеждат, звучат записи на самата Недялка Симеонова. Това са записи, които са подарени от една от сестрите, Анна Симеонова, на библиотеката преди години. Миналата година успяхме да ги дигитализираме, тъй като те бяха на магнитофонна лента, вече прекалено устарял носител. И благодарение на едно софийско студио успяхме да ги прехвърлим на модерен компютърен софтуер, благодарение на който те значително подобриха качеството си, тъй като бяха изчистени излишните шумове. Експозицията ще остане във фойето на регионалната библиотека до средата на декември, след което ще гостува в Свиленград, Димитровград, Любимец, Симеоновград и Харманли. Изложбата, финансирана от община Хасково по програма Културни инициативи, ще бъде публикувана в електронна версия на сайта на библиотеката и споделена във Facebook страницата й. Агнешка чорба с гъби по тетевенски раздадоха днес в Димитровградското село Райново. Благотворителната кауза се проведе за втора година. Инициативата е на местното народно читалище Марица 2008. Това в момента е най-типичното за тетевенския край. За втора поредна година, заради епидемичната обстановка в страната, традиционната габарска среща в село Райново бе отложена. Въпреки това, организаторите на сбирката от Народно читалище Марица 2008 отбелязаха събитието, макар и частично. Подобно на миналата година, и този път домакините от културното средище в Райново сготвиха вкусна гъбена чорба с агнешко, а порция от гозбата щяха да получат жители на селото. Пенсионери, хора в напреднала възраст, самотно живеещи, социално слаби, уязвими. Секретарят на читалището Митко Желясков е основен инициатор на габарската среща, както и на благотворителната акция. Познат като голям кулинар, той се включи и в приготвянето на агнешката чорба, за която се използват само продукти и родно производство. Автентично нещо, истинско нещо българско. Това са български видове гъби, български зеленчуци, всичко, което се среща по това време в градините. За пръв път в благотворителната акция се включи и новия кметски наместник на Райново Красимира Василева. Ще минем сега по къщите, горе-долу през цялото село, да раздадем отгъбената чорба, защото поради пандемията не можа да се случи наживо. Благотворително ще раздадем на възрастните хора, на самотно живеещите. Тази година приготвената в Райново чорба бе по рецепта, характерна за друга част на България. Решихме да направим една бистра чорба, има направена запръшка с домати и част от морковите. И поради тази причина сложихме зеленчуци, това което има, нали, постарахме се да има гъби, нали, основното са гъби, но и зеленчуци такива, каквито има към момента и тук, които са характерни за региона. Направих една консултация с доцент Станко Станков от Университета по хранителни технологии, с който имаме сключен договор за съвместна дейност. И най-много това, което сме направили, се доближава до такъв вид супа варено ядене от тетевенския край. След като гозбата бе готова, целият екип на читалището се нарами с задачата да раздаде храната по домовете. Сред първите посетени бяха Иванка и Недялко Василеви. На всички ще раздадеме от чорбата, която е агнешко с зеленчуци. Много благодаря. И гъби, да. Живи и здрави да сте, да. Всяка година да правите така. Да. Семейство Василеви показа типичното за хората от Райново гостоприемство и покани гостите си. Домът на Иванка и Недялко е с широко отворени врати за студентите от Университета по хранителни технологии в Пловдив, които редовно провеждат учебната си практика в Димитровградското село. А целта е да научат традиционни за този край рецепти. Хасковските рибари имат възможност да ловят златната рибка. Шаранът не изпълнява желания, но пък носи 3 грама злато на гърба си.
Той плува в язовир за спортен риболов край село Комуш. В язовира за спортен риболов край хасковското село Конуш рибарите могат да ловят шаран, толстолоб, амур, щука и сом. Последно водоема бе зарибен с 1 тон шаран. Рибата пристигна от Нова Загора. Какви рибари идват тук? В смисъл, повечето пускат рибата или си я плащат? Различни. Повечето идват за удоволствие, но има такива, които и си закупуват, защото вкусовите качества на рибата ми са много добри. Повечето клиенти могат да кажат, че са откържени. След това зарибяване в язовира плува и малко по-специален екземпляр. Става въпрос за 6 кг златен шаран. На гърба си рибата носи 3 грама злато, което бе поставено от арендатора Данчо Минчев. Днеска пуснахме една риба, която има на нея златна обица и който я хване, остава за него. И рибата, и обицата. Как ви хрумна тази идея? Ей така просто. Вярвате ли в златната рибка? Еми да. Рибария, който я хвани, дали ще има така късмет? Ами надяваме се. Трябва да се пробва, за да видим кой какъв късмет има. Сега от язовира очакват рибарят късметлия, който ще лови златния шаран. Възможно е, докато рибата се хване на нечия кукичка, да увеличи значително размера си. Данчо Минчев предвижда това да се превърне в традиция и има намерение веднага след улавянето на златната рибка във водоема да бъде пусната нова, която отново да носи няколко грама от скъпоценния материал. Отложиха държавното първенство по вдигане на тежести. Шампионатът трябваше да се проведе следващата седмица в Хасково. Заради осложнената епидемична обстановка обаче, състезанието няма да се проведе. Броени дни преди да стартира финалният кръг на държавното лично отборно първенство по вдигане на тежести, дойде новината, че състезанието няма да се проведе. Шампионатът трябваше да започне във вторник в Хасково. Сутринта ми се обадиха, генералният секретар ми се обади и каза, отменяме първенството заради тази пандемия. Там и някакви зелени карти искат, не знам какво, много работи. И обажда се сутринта по всички хотели, където съм ангажирал хотелите за самото първенство. Обадих се и в съвета на Диан, който отговаря за спорта. Обадих му се, че състезанието се отменя, да нямаме някакви ангажименти. Отлагането на състезанието променя програмата и на самите състезатели, които са се готвили близо 4 месеца за финалите на първенството. И те деца на лагер в националния отбор и те тренировъчния процес там го въвеждат така, че да могат да се подведят за състезанието, да могат да са в по-добра спортна форма. И там се обадих и сега чакам Иван Иванов, треньора на националния отбор, да ми се обади, да видим как ще процедират с лагера на националния отбор. Дали ще продължи лагера, деца на лагерите, или ще трябва да отида да се ги забера. Други възможни дати за провеждане на финалния кръг на първенството ще се обсъждат на събранието на управителния съвет на федерацията. Срещата на ръководството ще бъде със сигурност след изборите за президент и за парламент. То наистина трябва да се провери, защото това са финалите. Трябва да определим кои отбори са на първо, второ, трето място и така нататък класиране. Точкуването на със самото състезание. Град Хасково отново е вариант за домакинство, ако в крайна сметка състезанието се проведе. Както вече съобщихме, в отборната надпревара на този етап, жените на хасковския клуб водят в класирането и са на крачка от титлата. Мъжкият баскетболен отбор на Хасково с домакинство в неделя. В трети кръг от зона юг на Б група хасковлии посрещат Майнатаун. До този момент имат на Янко Желев е с актив от 2 победи в 2 мача. И хандбалният Асти 91 с първо домакинство през уикенда. В матч от първенството на мъжете в Б група хасковлии посрещат Берое. Двобоят ще бъде без публика. Утре от 15 часа отбора на Асти 91 ще играе първия си домакински матч за сезона. Както вече съобщихме, хасковлии стартираха в Б група заради редица причини, сред които финансови проблеми и липса на основни играчи. В зала Вълчо Даскалов утре ще пристигне новака Берое Стара Загора. Фаворитът има на Асти, който има повече опит. Въпреки това не е изключена изненада. Треньорският щаб на Асти през новия сезон в Б група ще разчита предимно на юноши и младежи, които ще бъдат подпомогнати и от някои от по-опитните играчи, сред които Емил Димитров, Радослав Митков и вратаря Румен Батев. Саяна Хасково с гостуване през уикенда. Червено-белите излизат срещу Асеновград.
Десета победа в първенството. Това е целта пред отбора на Саяна Хасково. Утре тимът, воден от Живко Желев, гостува на деветия в таблицата Асеновец. Фаворит преди срещата е отбора на Саяна, който е лидер в класирането. Състава на Живко Желев няма контузии, така че старши треньор ще може да разчита на всичките си играчи. За Саяна това ще бъде трети матч в рамките само на 7 дни. В неделя Хасково победиха Сокол Марково в матч за първенството, в сряда се наложиха на Димитроград в турнира за купата на аматьорската футболна лига. Двубоят на Саяна с Асеновец е утре от 16 часа. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа. Thank you.